Здравейте! Намираме се при Industrial Commerce, официалният вносител на Hyundai в България. Днес ще направим тест на четвъртото поколение Hyundai Santa Fe. Един автомобил с изключителна популярност през последните 20-тина години, който е пред нас вече в четвъртата си генерация. Поколение Hyundai Santa Fe е оборудвано с изключително авангардни системи за активна и пасивна безопасност. Има предвид активния cruise control за следене на дистанцията между нашия автомобил и този, който е пред нас, запазване на линията на движение. Са добавени и нови системи, като тези за разпознаване на пешеходци, велосипедисти, автоматично спиране на автомобила при опасност от контакт с тях. Също така има и много любопитни системи, като тези, които са свързани с даване на информация към шофьора за наличие на пътник на задните седалки. Нещо, което може и да изглежда малко странно за нас, европейците. Американският пазар обаче желая подобни системи, както и тази, например, за заключване на задните врати тогава, когато установи доближаването на кола, която се намира в непосредствена близост до нашата. Тоест, едно дете не би могло да отвори задните врати и да тръгне да слиза автомобила, независимо, че сме спрели, ако има опасност от някакъв контакт с кола, която е много близо, много близо до нас. Подобни системи наистина са важни и те са на разположение в този автомобил, защото той е оборудван с система за видеонаблюдение на 360 градуса около колата, нещо, което дава много добри възможности при паркиране, при излизане от паркинг. Има отделна система, която ни предупреждава, която може да спре също така тогава, когато при излизане на заден ход съществува опасност от някакъв тип катастрофа. Тъй, че всички тези елементи в изграждането на новото Santa Fe дават неговия облик чисто технологично. Естествено, трябва да прибавим към тази информация възможността на автомобила да се свързва с iPhone и Android без никакви проблеми с поддържането на една доста добра като начин на работа, като лекота на използване навигационна система, която е на TomTom. И не на последно място трябва да кажем, че цялото оборудване не повишава изключително много неговата цена, защото нашия тестови автомобил е с възможно най-доброто оборудване и е с цена около 117 000 лева. Пътното поведение на новото Santa Fe е точно това, което се очаква да има един модерен автомобил от типа кросовър и SUV. Предното окачване от типа MacPherson, задното е многозвенно. Характеристиките на движение са много близки до тези, които има един лек автомобил, но с една, може би, известна мекота, едно приятно движение в работата на колата, особено на дълъг път. В крайна сметка характеристиките обаче биха могли да бъдат променени. Има 4 режима на работа, които се избират чрез Drive Mode Select с бутона, който се намира непосредствено до лоста за скоростите. И тези режими са нормален, еко, спортен и смарт, като характеристиките се променят и като реакция на двигателя при натискането на педала на газа и като директност на управлението. Интериорът е много различен в сравнение с онзи, който имаше в предходната трета генерация, да не говорим за предишните две. Отделните компоненти са разположени в различни нива, като разбира се, в центъра на вниманието, не само на водача, но и на пътника до него е
7-инчовия централен дисплей, на който биха могли да се избират отделните менюта, където се появява и информацията от навигационната система. TomTom контрол на изключително много звена в работата на автомобила, а нивото на оборудване, нивото на материалите в колата е значително по-добро от това, което имаше в предходните генерации. Част от колегите отново отправят някои критики към отделни елементи в интериора на автомобила като материали, но в крайна сметка, връщайки се на цената на автомобила и на това, което той предлага като ниво на техника, трябва да отбележим факта, че със сигурност това са напълно приемливи решения. Позицията зад волана е комфортна, намира се лесно, в крайна сметка шофьорската седалка има 10 различни възможности за настройка. Волана се настройва в височина, в дълбочина. Седалката до шофьора е с 8 различни възможности за настройки. Разстоянието между предните и задните седалки е доста по-голямо заради все пак увеличената дължина на автомобила, използването на нова база, върху която той се изгражда. Самите седалки са комфортни. В нашия случай стана дума за това, че използваме най-високото ниво на оборудване, кожен салон, кожен волан, покритие на лоста за скоростите от кожа. В оборудването на автомобила са включени елементи като подгряване на волана, подгряване на седалките. Наистина човек пътува удобно и комфортно в продължение на страшно много километри. Поне такъв е нашия случай. Интересно е и самото организиране на таблото непосредствено зад волана, което променя цвета си, променя информацията, която дава в зависимост от режима на работа, който сме избрали за движението. Иначе към волана е задължително тя да отбележим и присъствието на бланките, с които бихме могли да сменяме скоростите от 8-степенната автоматична скоростна кутия. Нейната работа, впрочем, тя да бъде отбелязана специално, тя е напълно нова разработка и според мен е в прекрасен синхрон с работата на двигателя. И отиваме към, може би, как да кажа, напоследък в някаква степен оставаща в страни важна информация за работата на всеки един автомобил, неговия двигател. Двигателя в нашия случай е 2,2 литров, дизел, 200 конски сили, които са налични при около 3500-3800 оборота. Още при 1500 оборота в тези сравнително ниски режими на работа на двигателя е наличен обаче въртящия момент от 440 ньютон-метра. По принцип автомобил е с, бих казал, перманентно предно задвижване, но разбира се в конкретните ситуации, примерно при включването на режима спорт, би могло да се прехвърли сила до 50% към задния мост. Естествено всичко това е възможно и при различни пътни условия, особено впечатление прави Hyundai Santa Fe 4-та генерация 2019 година модел на сняг. Поне това са, как да кажа, споделени от мои колеги впечатления от работата на колата, тъй като нашия тест все пак се провежда при едно прекрасно време. Нашия автомобил е с много впечатляващ панорамен покрив, който в днешния облачен ден ни осигурява една допълнителна светлина в салона. Дизайнът на новия Hyundai Santa Fe прави изключително добро впечатление. Той е с доста по-спортно елегантна линия, с напълно променена решетка, напълно променена форма на фаровете, много добре конструирана задна част на автомобила с действително доста динамични линии, които са в пълна хармония с светлините на автомобила. Трябва да отбележим това, че Hyundai Santa Fe е с напълно LED светлини. Дневните светлини са LED, фаровете са LED. Допълнителни светлини секции има, които осветяват завоя тогава, когато автомобила завива. И всичко това е организирано по един много оригинален, динамичен и модерен начин. Изцяло нова платформа. Дължината на колата е
малко над 4 метра и 70 см, което дава една допълнителна възможност за по-свободно оформяне на вътрешното пространство, за повече удобство на пътниците, които могат да бъдат до 7. В нормалната конфигурация на колата, тя е с 5 места и с багажен обем, който е от порядъка на 500 литра, 495 литра. Заедно с това, разбира се, задната седалка е делима в съотношение 60 към 40, което допълнително би могло да освободи пространство за поставянето на по-обемни товари, тогава, когато пътувате по-малък брой пътници. Споменахме вече режимите на работа, които се съчетават и с една допълнителна блокировка, в нашия случай на диференциала. Иначе самото задвижване, да, то е с електронен контрол, няма някаква специфика в промяната на клиренса на автомобила, но той е достатъчно удобен за достигане на места като язовир Огняново, до който в крайна сметка ние стигнахме, за да направим нашия тест-драйв. Бяхме отново заедно и имахме възможност да се запознаем с един толкова интересен нов продукт на пазара. До скоро ще бъдем отново заедно с други интересни автомобили, които се предлагат в България.